Два нови мои стиха. Анита Секирата. Обичам. Обичам светлината в моя дом. До последно съм човек. Не гном. И радвам се на любовта в очите на хората около мен. Добрите. Обичам моето топло сърце. Обичам и да милвам с те с ръце косите на детето у дома. Обичам с него да съм, не сама. Обичам всичко праведно и чисто. И любя силно, страстно, поревисто. Завис, мъст, омраза са ми чужди. Браня себе си и своите нужди. Оглозгана така до куп костици от лоши хора, мутри, жрици, не спирам и само напред вървя. Пътя честен свой ще извървя. Пък после нека свърша в безкрая. Ще ми приеме с любов Бог. Знае. Споделено. Любов ли искаш да ти дам? Така. Любов искаш да ти дам. Но мили ти, защо остана сам? Говорих ти аз дълго, на широко. Ти караше така, око за око. Вече късно е. Ти закъсня. Друга истина за мен изгря. Заблуждавал си се, тъй мен. Мислиш ли се за Супермен? Отдавна вече спрях да съжалявам, сибични хора, теб. Не позволявам душата ми да ровят, аз не давам. Вярно на себе си оставам.